Здравейте, приятели! Това е втората ни среща за месец март. До астрономическата пролет остава съвсем малко време. Както биха се изразили поетите, тя вече е на прага ни. Но сякаш колкото по-приближава, толкова ние ставаме по-нетърпеливи, защото искаме да усетим топлото галещо слънце, да видим очите ни да ни се напълнят с зелените красиви пейзажи и да усетим аромата на пролетните цветя, които се носят в въздуха. Всички мечтаем за нещо цветно, красиво. До тогава цветното и красивото, което ние можем да ви поднесем, е това, което ще се случи в днешното предаване, защото такива са песните, танците, изпълненията, които сме подбрали за днешната ни среща. Вижте откъде са изпълнителите и с какво ще се представят. Раснало дърво високо. С тази песен на смесената фолклорна група от Раднево ще започнем днес. След нея ще чуем и Изви се хоро, отново в изпълнение на същата група. Днес участие в Балкан фолк ще има и фолклорната певческа група от село Калугерово, община Симеоновград. В изпълнение на състава ще чуем песните «Мама на Стоян Думаше» и «Стоян Тодорки Думаше». «Ти лега ли?» – песен на фолклорна група Кенар към народно читалище Изгрев, село Градешница, община Тетевен. С хубав танц днес ще ни зарадва формация Боженци от Габрово. Очаквайте вихър от северняшки ритми. В този брой на Балкан фолк ще ви предложим и среща с молдовския колектив Извораж от село Сипотени. Бъдете готови за едно истински силно изживяване. И накрая обичайния финал – припомняне на четирите песни от класацията «Песен на месеца». Днес започваме с изпълнение на смесената фолклорна група, която работи към народно читалище Гео Милев в Раднево. Съставът взе участие в шестото издание на Европейския шампионат по фолклор «Еврофолк». Госпожо Йоргова, колко души се представиха тук на тази сцена в Свети Влас в дните на Европейския шампионат по фолклор от Раднево? В момента от читалище Гео Милев в Раднево се представихме 25 самодееца. В
От 6 години до 70 години са нашите самодейци, участниците. Имаме детски танцов състав, детска фолклорна група, която от тази година има име Алени Макови, и смесена фолклорна група. Смесената фолклорна група съществува от 10 години. Разкажете ни с какви репертуари се представиха тези състави, как ги подготвихте? Ами, танцовия състав, той всяка година прави нови танци. Тази година художественият ръководител Ваня Даскалова подготви танц «Идилия на чешмат». С него се представихме тази година. Пък през цялата година, целият творчески сезон, който е вече към края си, учим нови песни и фолклорния състав. И сега тази година се представихме с три песни. Детската фолклорна група с две. Хубаво е това, че във вашите колективи се наблюдава преемственост. Целенасочено ли е това? Целенасочено е. Искаме да привлечем все повече и повече млади хора. Даже от миналата година сме се поставили за цел смесената фолклорна група да бъдат самодейците не повече от 70 години. Да бъдат млади хора. Защо си правите този труд и смятате, че трябва да се постига преемственост? Трябва да има преемственост. Българският фолклор се тачи навсякъде по целия свят и смятаме, че трябва да се привличат млади хора, защото това нещо е красиво, хубаво, българско. Продължаваме с автентичен песенен фолклор. Изпълнителите са от село Калугерово. То се намира в община Симеоновград. Ще насоча вниманието ви освен към изпълненията и към носиите, в които са облечени представителите на Калугерово. Стояне, стояне, не гледай.
събуждате интерес още с появяването си. Честите ви този златен медал, едно високо отличие на един сериозен форум. Как го приемате вие? Ами, този медал мисля, че е заслужен, защото всяка една жена от нас е отделила от личното си свободно време и това всичко е направено с цел да опазим нашия фолклор, който е типичен за нашето населено място. Така че за нас, за цялата група, това е едно удовлетворение за положения труд. С какво се представихте днес? Ами днес се представяме с три песни, които са автентични и са точно за нашето населено място, които нашите баби и прабаби не са ги пели, примерно в съседното село. Те са си точно наши песни, съвсем автентични. Това творчество, което ние представяме, си е наистина съвсем оригинално. Както и костюмите, носиите, с които сме облечени. Какви части включвате? Ами, значи, тук е пресъздадено, ето виждате орнаментите какви са, това всичко е правено на ръка. Везано е просто бот по бот, виждате го колко е интересно и всичко се е вплело в тия носи, и труда се е вплело, и жененето по нивите, и знаете, на времето труда е бил много тежък, жените не са били по някакъв начин игнорирани от това нещо. Те активно са участвали и в жъненето, и в носенето на снопите, и в вършенето, и във всяка една дейност. Освен това са занимавали и да се умеси хляб, и да се сготви на мъжете, и да се поднесе. Впечатление от шампионата, от пребиваването ви тук? Ами, шампионата е на много хубаво място, организиран е перфектно и се надяваме да има и други такива, на които ще участваме с радост. Стоян Тодорке дома, ще любе Тодорото, Тодорке. Любе Тодорото, Тодорке, ке се ми любе бакаре. Ке се ми любе бакаре, я жа зема стомните. Я жа зема стомните, двамата заудадаете. Двамата заудадаете. Продължаваме сега с следващите изпълнители и ще направим преход от Южна България към Северна, към Тетевенския Балкан, за да чуете изпълнителите от село Градешница. Те се представиха на сцената на Еврофолк Черно море в Китен. Чуйте какви са песните, които пеят те. Два съня, сън за мен.
след толкова много песни, какво ще кажете да потанцуваме малко? Избрали сме Северняшко хоро. Истинска наслада ще донесе на всички онези, които обичат фолклора от китната ни малка, но пък много богата на танцово изкуство страна. Продължаваме сега с един много атрактивен танцов състав. Той включва млади хора, които са обединени от желанието да танцуват. Те ще ви впечатлят с огромната енергия, която носят, хъса на сцената, майсторските си изпълнения, невероятна дисциплина. Всичко това се отнася за танцов състав Извораж от село Сипотени, Молдова. Оттам идват следващите изпълнители, дами и господа, и са едни от големите победители в последното издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Неговото шесто издание се проведе през миналото лято.
Опша! Уже втори раз участвам. Ние вече за втори път участваме в Еврофолк. Миналата година също участвахме. Спечелихме номинация за Гран При и трето място в конкурса. А тази година пристигнахме, за да покажем, че можем повече. Много се радваме, че взехме този Орфей. Ние много работихме, чакахме да дойде времето за фестивала, надявахме се, че всичко ще бъде наред и ето, че спечелихме и много се радваме. Прошлом году ми показали только народни танци, но в этом году ми тоже народни танци. Миналата година показахме само молдовски народни танци, а тази година внесохме разнообразие. Подготвихме един ромски танц, един български, показахме това на сцената и журито ни оцени. Да, я очень рад, что нахожусь здесь с этими детьми на этом прекрасном празднике, который организовала... Аз много се радвам да бъда тук с тези деца на този прекрасен празник, организиран от българската страна. Радвам се, че спечелиха този Орфей и златния медал и с тези деца винаги мога да пътувам навсякъде. Гарантирам за тях. Те могат още повече и имат какво да покажат. Браво, момичета! Браво, момчета! Радваме се и винаги ще бъдем с вас, когато трябва. На нас много ни харесва тук, затова сме вече за втори път. Харесаха ни и другите участници, които също бяха много добре подготвени. Зад нас е паметта на предците ни. Пред нас са очите на децата ни. Старопланински събор Балканфолк, будният дух на българската нация, живата памет на българския род. Съборът оглавил всенародното завръщане към фолклора, най-мащабното музикално събитие на Стария континент. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. 19-ти Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 7 до 17 май 2015 година в старата столица на България – Велико Търново. Едновременно с събора ще се състои и 6-то издание на българския национален шампионат по фолклор – Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията! Сигурна съм, сте били впечатлени от вихрените танци, които гледахме. Сега ви предлагам да поуспокоим малко настроението с следващите 4 изпълнения. Гледахте ги в предходните предавания. Те имат по-особен статут, защото участват в класацията ни Песен на месеца. Нека видим предложенията, които участват в надпреварата ни за месец март. Ya is mat no pilisa, ya is mat no pilisa, no mas kai da si reshete, no shka peshe, no mas kai da si reshete, no shka peshe.
Това са песните, сега е ваш ред. Гласувайте за тази, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, или пък в интернет може да ни дадете своя глас. Трябва да ни изпратите своето решение за най-хубава песен на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. И всички заедно. Какво правим? Очакваме пролетта.